няма да играят на бараж. В случай, че купата бъде завоювана от Лудогорец. Трети отбор в крайното класиране. в следващия кръг. Съобразителен, след това обаче нямаше как играч на Черно море да отиграе. Сблъсък между Витиньо и Начо Пай, след който Сечен. Крайна сметка Лудогорец успя да отмени топката. За кратко обаче Чупана се свърши добра. Не са малко контузените. Yandel, el papá de los coros, de las melodías, de todo eso que ustedes hacen. Uno de los élites. Sin Marty no hay perreo. Pa'l piso, perreando pa'l piso. Pa'l piso, perreando pa'l piso. Pa'l piso, perreando pa'l piso. Șutează cu piciorul stâng în blocaj. Rămân oaspeții în poziția balonului. Vine această intervenție prin alunecarea lui Cristi Ganea. Pericol spre poartă.